Разказите на едно коледно джудже от Веселина Караиванова, прочетена от мен, Бончо Бонев. Нанасянето. Беше вечерта преди 1 декември. Толкова много работа ме чакаше, че вече не бях сигурен дали ще успея да стигна на време, докато още е тъмно. Още на Велик ден бях получил адреса на дома, в който да поживея през следващите 24 дни до Коледа. Сигурно се чудите защо пък точно на Велик ден съм разбрал къде ще живея по време на празниците. Ще ви разкажа. Всяка година, през пролетта, точно на Велик ден, всички джуджета получаваме лично от великденския заек по едно шоколадово яйце. Каква радост е това за нас, ако знаете! С нетърпение чакаме този празник. Но в яйцето няма просто играчка, каквато има във вашите яйца. Вместо това, вътре намираме малка бележка, върху която е написана с златни букви адресът на дома, в който трябва да се нанесе всяко джудже преди Коледа. И ето, че денят дойде. Аз бързах да се нанеса, но имах малък проблем, за който, признавам си, не бях подготвен. Имах да изкача 2 етажа по едни високи стълби. И това обикновенно не би било проблем за едно вълшебно джудже, макар и да сме толкова малки. Но със себе си носех и огромен куфър, който беше по-тежък и от мен самия. Помислих си, че бих могъл да използвам от вълшебния си прашец за спешни случаи, но се сетих за подробността, че той не работи, когато съм изморен. Аз бях много изморен. Също така бях гладен и леко отчаян. Седнах на куфара си, подпрях глава на стената с надеждата да ми хрумне какво да правя. Не съм усетил как бързо съм се унесъл. Изведнъж чух тихи стъпчици извън, подобен на този от камбанка. Стреснах се и отворих очи. Не знаех какво да очаквам. На стената в коридора на стълбището видях светлина и сянката на нещо, което хем стъпваше, хем изведнъж се издигаше във въздуха. В отражението видях и крилца. Кълна се, че бяха крилца! Даже блещукаха и чувах пърхането им. Затаих дъх, защото усетих, че нещото се приближава към мен. Усетих сърцето ми да бие толкова силно, че се притесних дали не се чува надалеч и дали няма да ме издаде къде се намирам. За миг спрях да чувам каквото и да е. Явно нещото ме беше видяло. След няколко секунди чух нежен, но и леко изплашен глас. Ехо! Има ли някой тук? В този миг усетих, че въпросът няма как да е зададен към някой друг и май трябва да отговоря. Но по този начин ще се издам. Никой човек не трябва да ме вижда тук. Освен ако това нещо, което се приближаваше, не беше друго същество. Набрах смелост и отговорих. Да, има някой тук. Изведнъж пред мен се появи едно малко момиче и най-невероятното беше, че беше точно толкова голямо, колкото съм и аз. Тя държеше нещо голямо и бяло и изглеждаше, че въобще не й тежи. Приближи се плахо към мен и каза: Здравей! Аз съм феята на зъбките. Трябваше да взема един зъб от 2-я етаж, защото детето е на 6 години и тък му е паднало първото млечно зъбче. Как само се радва! Оставих му една желязна монета под възглавницата, за да му е здраво зъбчето толкова, колкото е здрава и монетата, каза феичката радостно и с гордост, че е отговорна за толкова важно събитие от живота на децата. Пък, аз съм джуджето Помпел, представих се аз. Идвам от далечния Северен полюс и трябва да се нанеса на 2-я етаж, преди да се съмне. В случай, че въобще успея да се изкача по стълбите с тежкия си куфар. Отново почувствах умората, а отчаянието започна пак да ме обвзема. Имаш ли нужда от помощ? Запитаме дружелюбно феята. С радост ще ти помогна. Не всеки ден се случва да срещна джудже от Северния полюс на стълбището. Наистина ли? Но как ще ми помогнеш? Ти едва ли можеш да вдигнеш този тежък куфар. Да можех да направя малко вълшебство, но съм твърде уморен,
Моите вълшебства работят само когато съм си отпочинал. Пък моите вълшебства работят само на тъмно. А тук е доста тъмно и мисля, че ще успея да ти помогна. Ти стой тук и пази този зъб. Моля те, не се отделяй от него и за миг, докато не се върна. Заръча ми феята. Добре, отвърнах аз. Но наистина ли мислиш, че ще се справиш? Куфарът наистина е доста тежък. Не, че не вярвам в твоите вълшебни сили. Стой и гледай, Пумпелчо! Феята размаха пръчицата си и всичко наоколо започна да блещука. Насочи я към куфара ми и той изведнъж се издигна във въздуха. Сякаш имаше криле. След като изрече тихо някакви думички, куфарът полетя към втория етаж и кацна пред вратата. Когато се върна при мен, изтупа дрехите си, прибра пръчката и каза: вече мисля, че няма за какво да се тревожиш. Можеш спокойно да се нанесеш в дома на това дете. А сега трябва да тръгвам, защото фабриката за събиране на млечни зъбки ще затвори след по-малко от 30 минути. Не знам как да ти се отблагодаря, фейчке. Другият път, когато идваш, ще се радвам да ми погостуваш. Обещавам да ти изпека най-вкусните коледни сладки по тайната рецепта на дядо Коледа. А сега тръгвай, за да не закъснееш. И още веднъж благодаря ти! Най-накрая се качих до втория етаж, грабнах куфара и влязох във всекидневната на семейството. Бързо заковах вратичката си на стената във всекидневната и прекрачих прага на новия си дом. Грабнах един лист и написах първото си писмо за семейството. Вълнувах се. Предстоеше ни едно незабравимо време до Коледа и нямах търпение. Когато писмото беше готово, го сгънах старателно и го оставих отвън пред своята малка вратичка. Уморен от целия ден, извадих мекото си одеяло от куфара, легнах на земята, завих се с последни сили и затворих натежалите си от умора очи.